Да, ще я кътна, бе. Casual. Я виж. Влезах в играта. Здравейте, хора! Днеска сте с Никола и Крис. и днес ще играем Евротрък Симулатор 2. Така, Най-накрая ще играем на тази игра, въпреки че извиняваме се за няколко седмици отсъствие, но просто имахме проблеми и трябваше да ги правим. Сега се върнахме вече. И много ви благодаря за старото видео, че направо избухна. Искаме и това да избухне. Абонирайте се и лайкнете видеото. Приятно гледане. да, както каза нашия шофьор, уникално избухна нашето старо клипче, така че може и това да избухне, не сме сигурни. Но, сега започваме да играем и ще се опитаме да ви забавим. Забавлявам. Да, объркам. Така, би трябвало да започнем играта. Така, ние се намираме в Румъния. Аз малко покажа. Сега тръгваме и къде ли ще отидем? Къде ли искате вие да отидем? Добра ферма. Добре. Пътя е от Пловдив до Едирне в Турция. Ще караме самолетни гуми. Започваме след едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13. Така, започваме да караме, така че ето се, вземете пуканки и се преждавайте на клипчето. Нещо лаги, но успявам. Да, това че лаги не ни спира, ние ще направим всичко за вас. Натискаме леко спирачка. Караме. Какво става? Добре. Тръгваме. Официално вече сме започнали. Тази камера мисля, че е по-добре, за да видим светофара. Ето, готово. Тръгваме. Няма коли, добре. Тръгваме. И се насочваме към Турция. Така, трябва да минаваме граница, ако не се лъжа. Да, трябва да минаваме граници и пак не забравяйте да се абонирате. Както е нашето мото, ако се сабскрайбнете и лайкнете, да сте живи и здрави, много ви благодарим и сега тръгваме. Насочваме се към София. Дали ще минем там, за да е по-лесно.
чакаме тук на светофара и нека да видим. Тръгваме. О, какво беше това? Продължаваме напред. Искате ли да ви разкажа един виц? Добре, искате, виждам. Изчакайте да помисля. Добре, сега ще ви разкажа виц. Една жена и един мъж са женени и си купили къща. Живели там за 5 години и изведнъж една лампа започва да виси. Жената вика на мъжа да я оправи, защото виси, а мъжа вика той моите топки висят, ама не падат. Сигурно и вие се засмяхте, нали? Който разбира, разбира. Да, това е за всички, които разбират. Оу. Отиваме към Пловдив. Оу. Що спира този лош? Да, това ни трябва. О, не! О, за малко. Това е невероятно шофиране от нашия шофьор, наистина. Абсолютно, той е трениран F1 драйвер. Карал е Ферари, карал е всичко. Той е един от най-добрите F1 драйвери и той ще ви покаже колко е добър. Той прави яки дрифтове, може да го видите по БНТ1 и по всичко друго. Защото той... Разбира се, че се шегува. Това няма да е истина. Въпреки че аз съм на 14. За моите години не. Сега говорим за бъдещето. Отиваме към София. Сега ние говорим за бъдещето. Кой знае, може и наистина да си F1 играч, F1 драйвер, да станеш най-добрия. Що? Не искаш ли? Може, да, но никой не знае. Кой... Така, завиваме, тръгваме към София. Да, не обръщайте внимание на парите, защото сме много назад и няма да се върнем скоро. Продължаваме право напред. Добре. Продължаваме направо. Този път трябва да завием газ и не успяхме на зелената светлина. Както казвам винаги, не сме с един от най-добрите волани. Но си купихме микрофон и много колони, които ще ни помогнат и ще стане много по-добри. Да, ще ги използваме за добро. Да, във видеята похарчили сме много пари, така че уважете ни с едно лайк бутонче и един сабскрайб. Ловче за всички. Така, дали ще успеем? Успяхме, добре. Искаме яко газ. Натискаме лекичко спирачка към София. За Турция. София директно тръгваме за Турция. Така, има малко маневри. Малко маневри! Какво стана?
Какво стана за Бога? Трябва да викаме спешна помощ. О, не! Какво стана? Какво стана, бе? Какво стана, бе? Какво стана, бе? О! Живи сме! Добре. Вече сме. Тръгваме отново на пътя. Малко имаше маневри и се правихме, ама карай. Да видим картата за къде да отиваме. О. Ето рисковете на професионалния шофьор. Понякога си позволяваш дори все едно, че си пиян. Но това е игра, така че... Да, това е играта и това е смисъл. Чакаме тук. Мислим видеята да не са толкова дълги, а да са къси, например. 15-20 минути максимум. Понеже нямаме много време. Започваме с най-доброто време. Да, така че аз отивам на Турция. О, какво става? Аз отивам на Турция и няма да можем да снимаме, така че за жалост май за една седмица ще пропуснем. Пак, да. Ние пропуснахме за 3 седмици, така че трябва да правим 3 видеа. Но се извинявам за това. Така че ще се научим. Да. За малко да се блъснем. Тук спираме. Чакаме тук за зелена светлина. Така, продължаваме. Има някаква кола зад нас, която не знам какво. Нещо Уоу. Продължаваме напред. Набихме спирачка. Да не стане същото, защото ще сме много нервни. И пак отново се насочваме към Пловдив. За втори път. Защото нашия супер F1 драйвер в кавички ни направи някакво спинчицо и се блъснахме в нещо. Бърнахме пак. Трябваше да звънем на 310. Трябваше да звънем на 112. На 310. Добре. Леко. Леко. Ще стане страшно. Ще дадеме бой.
Много ви благодаря. Така че гледайте ни видеята, обещаваме, ще качваме, но не чак толкова често, понеже имаме работа. Аз съм 8 клас и не ми е изобщо лесно. Така че, да, ще се опитваме колкото може да повече да сме активни. Да, това не зависи от нас, защото ние сме на училище, той е на училище, аз съм на училище, аз съм до 4, той е до не знам си колко и е трудно. Да, не сме, например, ако двамата свържахме училище към 2 часа, това ще да е перфектно. Ама, да, няма да може. Опа, без да исках да ти след. Уоу, какво става тук? Часа не мога да излезе и така. Мисля да е още малко, още около 5 минути видеото, за да може ние едва ли ще стигнем до Не сме сигурни дали ще стигнем за 5 минути в истински живот до чак до Турция, но ще се опитаме доколкото можем. Гладен ли си? Да. Майко, какво стана? Тук се блъснахме преди 5 минути. Продължаваме. Този път стигнахме по-далечко, отколкото стигнахме миналия път. Продължаваме.
вече гъста 118. 120 ще вдигнем. Стигнахме 120, давай, продължавай. Давай. Вдигай, ако се бръснеме наш проблем. Давай, вдигни 150. Не, ще бръснем. Не. О, какво прави нашия шофьор? Давай, натискай газ. Не спирай. Натисни го здраво. Искаме да вдигнем 125 за нашите вилари. Добре. Продължаваме. Да, както винаги ние още не знаем как се прави. О, нещо направи. Пълна газ! Давай! Натискай по-бързо гъста, бе! Тук вече е границата. Тук ще спираме и това ще от това ще от нас. Всичко вече почти всичко изкараме цяло, но както ви казах, например, аз искам такова нещо да ям. Например, той иска нещо да прави. Не трябва толкова много време. Пенсиониране. Време даваме. Минаваме тази граница и това ще е края на... Защото хора не може... Уникално! За края на клипа това нарочно мисля, че го направи. Бам! Блъснахме се! Добре. Даваме за това и спираме, защото нямаме толкова време, нямаме абсолютно нищо нямаме. Абсолютно нищо нямаме. Живеят на адрес и сега ще ви кажа координати.
че чао от нас. Чао и друг път. Чао. До нови срещи. Чао, ловче за всички и ви пожелаваме да сте живи и здрави, както от мен и от Крис. И да обичате всички. Адио, чао!